Здравейте! Понеделник е денят, в който кафето ни спасява от гравитацията, а ние стартираме 100% будни. До мен е човекът, който не се нуждае от кафе, защото волята му е по-силна. На две чаши лимонада вече разгадава тайните на Вселената. Така, представяш ли си, ако съм само с едно кафе, съвсем ще откача, така че по-добре. Да, Павел обеща в петък да се включи през уикенда в състезанието по стрелба Crossfire Pistol Challenge 2024, организирано от нашите приятели от Crossfire Tactics София, с които правим рубриката «Оръжията в киното». Нека да видим как се представи, как се представи. Да видим. Чувстваш? 50 метра, добре. Ага, да броиме. Направи ли невероятно? Адреналина е топ, да. Направихме невероятно, да. 10, 18. Имам десятка? Да. На 25 метра? Ееее! Много добре. Аз по принцип на по-далеч май съм по-добър. Ти ще окажеш неподозиран талант. И то! Не! Дай! Дай! 30! Е, това! Браво, бе, Павле! Зодия, стрелец! Браво! Браво! Добре! Мисля, че го направи перфектно. Не, че разбрах какво се случи, обаче браво! Браво! Речи и отсече и получи награда даже. Да, може би просто Зодия Стрелец. Наистина за първи път пробвах на дисциплина 50 метра, която е ермейска, доколкото разбирам. И от 3 изстрела вкарах един в абсолютна десятка булзай на 50 метра. Също така се борих един така наречен попър. Тези изкуствени човечета от метал, който виждаш, на 60 метра. Да не повярваш наистина. Беше много забавно. Благодаря на колегите. Ще продължаваме да снимаме оръжени неща с тях. Разбира се, оръжията се използват само за забавление в случая от специалисти и всички са подсигурени и работят безопасност, безопасна среда, което е много важно. Браво! Да. Това разбрах от всичко. Да. Браво на тебе! С мен може да отиш и на край света, така се каже. Мога, да, ще се чувствам спокойна.